Така, хора, опитах се да си махна ногата, поне да мога да играя с ръце. Не става, човек. Така че ще играя с ногти и каквото стане. Иначе трябва да си правя нова писалка. Не да си правя, да си купувам нова писалка, аз не искам. И да, просто. И хора, новите манисти са тук, така че нямам търпение да ги анбокснем. Утре май или други ден, не знам кога ще ви ги покажа. Така. Какво да си облеча? Опа. Изпуснах се телефона. Той там си има униформа, но все пак сега трябва да носи нещо. Иначе не може. Така няма да е това 100 на 100. А ще бъде ето това. Малко е скъсано, но никой няма да забележи. Много ми бърва. Скъпа, кога ще продавчетка ти Лио, че някой трябва да гледа това дете. О, скъпи, аз нали работя в магазина, ще остава на детския кът там. Дете гледача, не знам какво. Добре, аз тръгвам. За работа. Добре. Сега личе. Джаков. Айди ти. Всеки случай паси. Така. Значи. Взема тази зеленчка. Значи ще взема определено ще си взема портмонето, защото аз без него никъде не хода. Ще взема шишето с мляко, защото все пак ще пие нещо. Като стигнем там, ще дам на тегледача. И водичката ще взема. И това е. Не ми трябва нищо друго. Така. Айде личе. Без мене. Ще викна този, където гледа кучета и такива неща. Кого намеря. Просто ще презова някакъв и това е. И така. Да, гледайте ги, моля. Тръгвам аз. И така. Ето тук ще работи бащата. Хора, копирам едно момиче. Моля ви се, не ме хитете. Просто някои неща ги копирам. О, здрасти, шефе. Аре бе, какво правиш бе? Закъсняваш бе? Знам бе, шефе. Не ми викай. Как да не ти викам? Ти направо... Добре, сега каквото станало, айде. Не ми го изкарвай на мене. Виж, там има някакъв клиент. Очеви го обслужвай. Айде. Добър ден, какво ще желаете? Ако може, ще искам един пай и една кифличка с шоколад. Добре. Пай от череши и кифличка с мармалада, с шоколад. С мармалад или с шоколад последно? Запомни какво поръчват. С шоколад. Добре. Мармалад. Кифличка с шоколад. Ето ви поръчката. Така, господине. Така, нещо друго? Не, той тук продължи да обсъжда.